Трябва ли наистина производителите на системи за откъмнички да сменят кабели всяка година? Разбира се, че не. И ние намерихме решение заедно с компанията Logitech. Клиентът се обърна към нас с проблема, че трябва да сменят кабелите веднъж годишно. И то в над 40 000 станции, което отнема много време и пари. Нямахме решение веднага, но започнахме дълга серия от тестове, в които тествахме нашите кабели ChainFlex, в комбинация с нашите кабеловодещи вериги и Chain и агресивните химикали. Тестовете продължиха повече от година и половина, след което имахме перфектния материал и това приложение. Това е специално PVC съединение, от което създадохме нашия специален кабел за клиента. Те го тестваха на терен още 2 години и този тест също беше успешен. Затова решиха да използват кабела от 2019 година нататък в своите серии и от тогава не са имали никакви проблеми. Тези тестове спечелихме още един доволен клиент, като му спестихме време и разходи. Искате ли и вие дългосрочно решение за вашето приложение? Просто кликнете върху линка.